Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как може да си направите такива сладки бананчета. Имаме едно синьо, едно жълто, две розовички и едно лилаво. Сега ще получим и две лилави, защото сега ще направя лилаво бананче. Ако ви искате по друг начин, направете го. Сега ще ви покажа от по-близо, за да разберете. Ето тук. Така. Слагаме ето тук по едно черно ластиче. Сега взимаме две лилави ластички. Ако вие искате друг цвят ластик, сложете го. Не е задължително да правите по моя начин бананче. Сега взимаме 3 ластичета и ги слагаме тук. Взимаме още 3 ластичета и ги слагаме над другите 3. Нещо такова трябва да се получи. Взимаме този път 2 ластичета. 2 ластичета. И сега последното ластиче го правим на шапчица. Не знам дали знаете какво означава, но надявам се да знаете. Сега ще ви го покажа. Правите си така пръст. Разтягате ластика. Завъртвате го на осмица. Го слагате така. В случая аз ще го направя по друг начин. Ето така. На станчето го завъртвам 3 пъти. 1, 2, 3. Може и 4 пъти, ако искате. Ето го нашето сладко бананче. Със сигурност още не ви прилича на банан, но като го свалим от стана, ще стане такова бананче. Започваме с плетенето. Така. Тук дръпваме ето това ластиче. Тези 2 ластичета. Мушкаме кукичката. Опа. Мушкаме кукичката. Ето. И я промушваме отдолу и взимаме тези лилави ластичета. Тук трябва да го държим задължително. Или бананчето ще ни се развали и айде край. И ще трябва да го разгубя. Да махате ластиците и да пробвате отново. И отново. Този път е по-лесно, защото взимаме от тук. И няма шапчица. Пак. Тук слагаме тук пак. Взимаме. А и също така, колкото ластици имате, толкова слагате. Примерно тук бяха 2 и взимаме 2. Тук 3 и 3, взимаме 3. Тук 2 и пак взимаме 2. Сега взимаме 2, защото вече започваме с двойно. Сега взимаме едно черно ластиче. То няма да стои дълго така. Ето така. Ето го нашето бананче, но не ви прилича със сигурност. Такава веришка трябва да се получи. Така. Долу имате едно черно, а имате 2 черни. Едното горе, другото долу. Взимате едното, което е долу. Долното ластиче. Най-долу. Нещо тук са се пъркали, нищо.
взимаме най-долното. Ето тук. И го пускаме ето така. Сега е хлабаво. Задължително е да го стегнете, защото иначе ще стане не бананче, а една по-пърпаво бананче. И затова е задължително. И така, бананчето е готово. Сега го измъкваме от станчето и ще ви заприлича. Внимателно го измъкваме, за да не стане много с такива бубунки. Всъщност, измъкнати ластичета. Ето. И така. И сега взимате с помощта на кукичката, лекичко бутвате. Или ето така. Държите. И стана нашето сладко бананче. Довиждане!